проследим този корнер за Царско село, защото това е една добра възможност за Царете. Удари един на един. Няма да се зарадва Лъчезар Балтанов. Царско село успява да изравни. Наистина чудесно бе това. Получава и заслужени аплодисменти, защото си свърши работата. А Лъчезар Балтанов тук в Коматево е един от големите любимци. Толкова дълго време бе водеща фигура за Ботев Пловдив, така че няма друга опция от това. Просто феновете да се зарадват на неговата игра. Един на един Царско село успява в този момент, действително от една добра ситуация, да изравни резултата. Не си свършиха работата там персонално, ако трябва да говорим. И Антуан Баруан бе близо, можеше да покрие много по-добре. Лъчезар Балтанов, Редара бе също бе близо до десетката на Царско село, който успява да изравни резултата, така че срещата ще стане къде-къде по-интересна и двоостра с